И здравейте хора, аз съм Фиер и това е кандидатура за Summercraft. Онър на сервера беше казал, че трябва да има 3 постройки, но аз съм направил 4. С пътища, дървета, водопади и такива неща. И една редстон система също. И това е първата постройка, ето е нея. Така, не е обзавена вътре, за което съжалявам. Може да направя ще има водопад, но нищо. Просто са минали 5 дена и не знам до кога ще приема и затова бързам. И да, това е първата постройка. По този път слизаме. Тук е водопада. С уит за окраса. И още едно дърво. Втората постройка е честрума. Ето го, първо да го покажа отвънка. Ето го отвънка. Ето го отвътре. Ето го. И рейстон системата е Enchanting Room всъщност. Дърпаме тази ръчка тук. И се отваря честрум. Enchanting Room, аз тези честрумове се побърках. И тук има още един водопад. И тук е инвиле. Това е Enchanting Room. Ето го и Wheat Farm, който сигурно ще събира към стак и половина Wheat. И да, това е за него. Ето го и последната ми постройка. Това е глава си на те наблюдава. С едно е виледжър, но нямам глава на виледжъри. И да, ето го отвътре, нищо специално. Да го сетя малко. И да, това е. Така за декорация съм го направил. Тук не съм строил нищо. И това е от кандидатурата ми. Дано да ви е харесало и дано да ми приемат сървъра. Ще бъда доста доволен и да. Това беше мен, аз бях Фиер и чао.